устата и снаха му Марина, който работи за децата си и за внуците си. Като него няма, той е Ицо патрона. Доказа на всички душмани в Симеоновград. Бау! Пак е номер едно. Поздрави за всички душмани. О, Миткос, да и Марина. Пенена няма като нашия баща и няма да има. Обичаме те. Печата на всички душмани, легендата на най-конте на Кавелес. О, патрони от тарикати озорало цяла Европа, обикаля Христо, шампиона. От Симеоновград, бау, пак е номер